Здравейте, приятели! Днеска ще играем на една много интересна игра, която не мисля, че всеки я знае, но аз съвсем случайно я намерих и много ми хареса и реших да ви я покажа. Нека да се включим в нея. Казва се My Jail Cell. Тук пише хорор. Не е толкова хорор, ама има и страшни неща. Затова сега ще се включим да ви я покажа. Да, тук ще ни влизат такива неща. Сега ще видим дали е ден. Ден? Да. О, да ме служих в най-крайно. Тук имаш собствен затвор, който трябва да го украсиш. Трябва да минеш напред. Тук всичко ти е сейф зон, ама като излезнеш тук през нощта, има едно чудовище, което почва да те гони. И влизаш в мола и си взимаш всякакви неща, за да обзаведеш затворът си. Тази игра на мен много ми хареса, защото да си играя доста често. И много искам и вие да я играете. Защото тя е много просто ми е фейворит. На мен ще взема такава топка, например. И сега тичкаме до затвора. Виждате ли отгоре, че има едно слънчице? Това показва дали е ден или нощ, нали? И тук това е таймъра, който ви показва кога свършва денят или кога свършва нощта. Или обратно, кога започва и кога започва деня и кога започва нощта. Така. О, да забравих това не. Тук всичко ви е сейф. Ето имам моята база. Малко съм играла на нея. Ще затворя затвора. Тук имам доста интересни игри. Това ми се отключило, а не беше отключило. Има много стаи хубави. Да, ето тук. Нямам още втори. Чего нямах вторият? Добре. Виждате отгоре слънчицето. Night is coming soon. Че нощта скоро идва. Така. Сега ще можем да изчакаме, докато стане ден. Ето, тук ще я сложа. Ще вземем мрежичка. Има едно куче, което ще го взема за долу. То ще седи е тук. Оп. Можем да ги местим. Готово. Седи на дивана. Тук можем да боядисваме. Нека излезна, за да ви покажа какво става наистина. Ето, имаме... Добре да ви кажа, че имаме пари. Можем да ги харчим, а не че трябва. И също ще трябва, да. Имаме Hunger, Health и Energy. Energy е да бягаш бързо. На мен енерджито ми свършва, когато и хънгъра ми свършва. Хелт е ако отидеш при онзи, сега ще ви го покажа. Ето го. Ето там. Тичам. Опитва се да тича.
И тук имаме едно като сак. И трябва да ядем. Това цялото трябва да го взимате от Food, а от мола си взимате мебелите. Надявам се да ви стане по-ясно това, което обяснявам. И така се играем. Сега също така има диванче. Можем да спинеме едно такова. Видим какво ще ни се падне. При мен има на момченце. Добре, получихме 500 монети. Парички. С тези уреди можем да, ако онзи страшният ни подгони с тези уреди, да го убие. За да не ни харчи хелт. Добре, то вече свърши. И тук получавате пари и ви се изписва кой е жив, кой е живял тази нощ и кого са го убили. Ето това момченце. Можете и през мола да минете, ама на мен тук ми е по-удобно някакси. И за това минавам от тук. Има 5 стор. Тези охрани и сутринта да ви пипнат, нищо няма да ви направи. Но през нощта може и да ви убие. Затова... тук има доста яки неща, тук не съм влизал. Добре, нека си вземе на телевизорче. Ще взема голям. То не може ли голям? Може само малко. Мина. И аз тук е доста често. Сега не знам къде се намираме. Трябва да мина. Така, носим телевизорчето от дома. И така трябва да си правим хубав затвор. Пак хънгъра ми е малко. Ето, изядохме. Носим го вече. Можем да влизаме в другите затвори, но не можем да крадем от тях. Това е много ключов елемент. Мислите да открадем нещо. Няма да се получи. Аз не знам къде да я сложа. Ето сега. Защото виждате, че ако влеза, то ще ме стреля. И ето. Не може. Имаме всички в базите такива лазери, които ни бият.
и ни взимат също живот. Това спазете от тях. Тук има нещо. Да. Много хубава игра за мен. Много ме кеф. Ама малко цветовете са бърко. Аз правя това така. Сега правим стените. Не мога. Айде, що това не иска? Опа. Не ми се получа. И така, самата игра се игра. Само да ви покажа, че този ще ме подгони, докато не влезе тук. Ето. Виждате ли? Ето така, и може да ме подгони. И да стане лошо. Там има и VIP зона, където ако той те гони през нощта, може да влезеш и там да се криеш. Мисля, че всичко убия. Няма покривка. Сега забелязам. Можем да го ядосваме. Тази игра я смятат като хорор, ама аз не. Обикновена игра. Няма нещо особено. Но най-много ми харесва тази игра, че може да си строиш по твой дизайн и има много работи, с които да строиш. Това най-много ми хареса. Може да си го направиш така уютничко, да ти е хубавичко. Ето, пак спечелихме. Сега аз първо ще отида в фуд, за да взема малко храна, че моят план свърши. Отиваме вече да вземем мебели, за да правим хубава къща.
a good deal, maybe the best. Any sales? Tell me first. I love a good deal, maybe the best. Да, тези охрани говорят. Много хубаво това. Доста ми харесва. Нека си го вземем. Нищо, че е такова огромно, ще го берем. Къде го е затвор? If you see any sales, tell me first. То в истинският затвор не ги пускат така да си го This place, it's safe, very safe, safer because I'm here. То ни пускат. И тяме към нещо. Айчка. Тя е най-отдалечената, това най-много не ми харесва. Искам вече да го сложа на втория. А, така. Така. Къде може? Много удобно. Хорошо. Не може. Става лучится. Ну да, слушай. Так я служих добре. А нагоре може ли? Вече и нагоре може. Готово. А вече хареса. Отиваме да вземем последното нещо. Ако можем да го вземем, то това е. Можем... Добре, взехме го. Това отива в... Това отива горе. Това отива долу при дивана. Там ще стои. Напишете в коментарите дали ви харесва моят затвор. Защото на мен ми харесва. Ще очаквам отговор. Така. Вече стана нощ. Бам. Там. Чакаме. Къде съм това? Това не трябваше. И за това, приятели, ще ви благодаря за вниманието и ще ви очаквам още на моят канал.